Продължават действията за защита на българското производство на зърнени култури. Очаква се реакция от европейските политически органи. По темата коментар прави новият председател на Българската аграрна камара Костадин Костадинов. По думите му, едва сега се изготвя наредба за проследяване, тъй като не се знае къде отива потокът от украинско зърно. Той говори за бъдещото субсидиране на земеделските производители. България е влязло зърно за повече от долу-горе толкова, колкото ние произвеждаме. Само ще ви дам един акцент от консултативния съвет по зърно, който беше оня ден. Фактурно казвам, слънчогледа се внася на 550 евро в България. А цената, която се предлага на българския производител е 700 лева. Направете си вие сметка за какво става въпрос. Имате предвид изравняването на субсидиите да, изравняването. Да, значи това е поискано от нашето министерство. Разликата спрямо това, което е спрямо другите страни е около 1-2 лева на декар, което на фона на това, че ние източната част на страните в Европейския съюз обираме точно този негативизъм в момента. Високите цени, да кажем и вноса на различни стоки, значи искаме, нека Европа да либерализира цените, но това нека да отива към тях. Не ние да поемаме целия удар и в крайна сметка да изпълняваме един куп неща по стратегическия план, които са, как да ви кажа, почти невъзможни за изпълнение. Говорим за абсолютно всички сектори.